хора, аз съм Яна, а вие сте хаштаг антилопари. Здравейте, какво става? Симончето. Аз съм Симончето, какво става? А, да последвате долу линка в описанието, нали, знаете си. И с нея сега ще правим, както разбрахте от заглавието, ще се мажем с грим. В нейният клип аз ще гримирам нея, а в моят клип, който може да видите на моя канал, тя гримираше мен. Да, линка е долу в описанието. Атопичният ми дерматит, който изчезна в 7 клас, се върна, усещам го. Опс! Опси! Готова ли си да те гримирам? Готова ли съм? Не си. А, имате 5 секунди да се абонирате за двата канала. 1, 2, 3, 4, 5. Пау! Така, сега, това е мейкъп туториал с Симона. Здравейте, какво става? Сега, значи, това е моят модел Яна. Ще започнем с това прекрасно лице. Виждам го отдалече, невероятно е. Не съм си махнала грима. Стой! Ще започнем с фондютен или биби крем. Обичам да използвам използвани твърде много четки. Затова аз имам точната четка. Хубавото на тази четка е, че малко... Много! Да. Разбирате ли ме какво имам предвид? Някакси с тампоните или тези неща там, гъбичките, не е също. Та сега ще сложим на ръката ми малко. Сега трябва... чакай, искам да почувствам лицето ти първо. Окей. Така. Само го слагаме сега. Дем, тя е добра. Надявам се това да ти беше носа. Ами, е това е, да. Упси! Значи идеята е да използвате четките възможно най-много. Така, четкайте с четките, разбирате ли ме какво имам да... Тук сега няма да е перфектно, така че просто го зарязваме. След това обичам да използвам коректор. Мисля, че... още първия път, бейби! Ей, дейам! Трябва буквално половината и бузата е така. Сега ще използваме Beauty Blender. Значи, въпреки че той е прах, мога да ви препоръчам. От DM може да вземете има един черен Beauty Blender. Много хубаво, но ние ще ползваме от този. И значи, важното е всичко да се блендира. Хващате леко отзад за врата, за да е сигурно, че няма да избяга. Може да тръгва леко назад, но не. Това за коля, знам, че да полайдайте за вода. Това създаваме потоци. Нещо, което много обичам да правя. Още от първи път на мъцето. Едеям! Обичам да използвам loose powder, за да сетна всичко на място. Това е много опасно. Докато чакаме това да се оправи, за да може да облегнем, ще... Използваме момента да ти сложим контур. Но, това няма да го ползвам, защото не ме кефи достатъчно. Окей. Но ето тук вече напипвам, това е палитра на Benefit, нали? Да. Дем, тя е добра! Симона, can you A? О, да! Сега. Ще я направя така и очаквам да ми дадеш четка. Нещо няма да ти дам. Уау, Симона! О, но, но! Ето това. Това е четката за контур. Добре, знам. Добре, тя го нацели. Сега, според мен това действие е за слабите. Които не рискуват. Аз пичам да. Направи е така. Виждате ли колко прекрасно ми се получава? Не е достатъчно. Добре, правим още. Още зима. Не мога да избера твоята брадичка. Да! Не, това не беше брадичка, аз това пипа. Не, да си пипалата. Това ли пипа? Да. Сега да блендем това, което се беше случило. О, не, това е мой. Смисъл,
Така, значи ще ти направим Instagram Body вещи. Не чакай само да опитам какви са ти вещи. И супер. Много добре изглежда. Събираме. Смотри. Сега какво да правим другата вежда? Сега ще ползваме руж. Но аз не обичам много руж. Обичам да е леко, да не очаквам руж. Това е. Сигурна съм. Ще използвам ето тази палитра. Така. Ето тази палитра. Добре. Сега ще използваме хайлайтер. Damn! Добре. След като гледате нейното клипче, което ще е долу, нали, така, да коментирате кой се е справил по-добре. Взимаме. Така. Леле. Много обичам тук вече. Тук вече трябва да си пазиш очите с много, с ужасни ногти съм, така че... Добре. Много обичам да слагам ето тук на очото. Обичам да слагам. Мисля, че е невероятно добра идея. Аз обичам семките неща. Затова ще слагаме директно сенки. Не. От това знам, че е нейкит. Това е твърде и хубаво. Няма да стане с него. Искам да те прецакам. Добре, прецакай. Така да искам да изглеждаш прекрасно. Дай бе. Бе, ти давай. Yes, добре, браво. И сега слагаме директно на окото. Ето този цвят ще използвам. Този малко дълги на глазите, за да може да е отдолу под очите да има това смоки. Ай, йо. Не се дърпай, не се дърпай. Не хапи. Ау. Гам. Така като те гледам, липсва ти спирал. Това е твоя четка. Да. One eternity later. О! Намерихме една спирала. Чакай. Искаш да го затвориш? Да. Ще използвам ето тази очна линия на Golden... На Golden Rose? Не. На Too Faced? Не. На Kat Von D? Не. Искаш ли просто да ти кажа на какво е? На Maybelline? Не. L'Oreal? Не. На Makeup Forever? Yeah! Имала съм спирала на Makeup Forever. Беше новия. Готови сме. Така. Сега остана муцки. О, знам какво е. Значи ще използваме ето това червило от MAC в Nude цвят. Мисля, че как се казваш? Honey Love? Да. Honey Love. Ще използвам него. Нещо не мирише на шоколад. Да. И ще го използваме за джуките. Добави така. Използвам ето този lip liner с Honey Love, изглежда много, много добре. Между другото, това ми е едно от любимите на MAC червила, Honey Love. Да, беше много готин цвят. Така и сега, ето тук. Принцип това първо се прави, но с малко забрави. Ще сложим хайлайтер, защото мисля, че изглежда много, много готино. Когато ето така, Това не го знаех, това ще го правя вече. Мисля, това е нейната лятна визия. Имаме всичко.
Готова ли си? Да. Да, ужасна е. Сега се избържа. Ело? Мислиш, че съм... Защо е червено? Не знам. Реши, че едното е ханилове. Бях като окей, значи ханилове. Обаче контура ми е. Контура. Контура. Та, хора, това беше цялото клипче. Не забравяйте да се сабскрайбнете с нея и да видите другото клипче. Да. Което аз я гримирам нея. Не забравяйте да се сабскрайбнете за нашия канал. Да бъдам като останете се така готини, яки и... Тези, които не сте, станете, моля ви. Да. Гледайте видеята им и ще станете готини. И нейните видеа също. Това е терапия как да станете готини. Yes! Yeah.